Confidential, confidentiel. Здравейте! Съвсем поверително ще ви кажа. Гледате най-новото лайфстайл шоу на Нова телевизия. Поверително от. Ако обичате пътуванията, срещате с интересни и преуспели хора от световния елит, ако си падате по лукса, уникатите разкоши, най-вече ако обожавате любопитните подробности, поверително от е вашето предаване. Всяка неделя в 11 сутринта. Нова телевизия. Добре дошли и не забравяйте, че всичко е поверително. В първия брой ще видите холивудската дива Сабрина Паризи, отново на екрана на Нова телевизия. Палма де Майорка и Сан-Тропе в мода бар. Завръщането на черното. В зад кадър как се става звезда. Или поверително от снимачната площадка. Нали знаете, че има хора, на чието раждане присъстват голям брой добри феи? И те се надпреварват една друга, която да измисли по-прекрасна орисия. Да е красива, да е богата, да е италянка, да живее в Холивуд, да стъпва само по червени килими. Да се казва Сабрина Паризи. Вижте още. Hi everybody, Sabrina Parisi here in my house today. Хубавата новина за феновете на холивудската дива Сабрина Паризи е, че тя отново се завръща на екрана на Нова телевизия. И не само се завръща, но и обещава, че поверително от ще се превърне в едно от най-интригуващите и незабравими преживявания за вас, зрителите. Всъщност, още в това предаване тя реши да направи нещо специално. Let me show you my view. The view from my house. Ексклузивно, дори преди нейните най-близки приятели, зрителите на поверително от имат възможността да влязат в новия й дом в Беверли Хилс. And you can see all Beverly Hills from here. We put these fans for the children because it's very dangerous. Това е къщата, която Сабрина търси дълго, така че да отговаря на изтънчения вкус, на нуждите на нейното семейство и, разбира се, да запази идилията на известните и чистокръвни йоркширски териери. We go inside. Тук е мястото да припомним, че Сабрина Паризи е един от най-известните кинолози в света, авторка на книги по темата и създателка на линията Дольче Симфония. Усмихната и енергична, както винаги, Сабрина ни покани дори в кухнята си. Въпреки италиански произход, тя признава, че не е добра готвачка. Но специално за вас обеща скоро да приготви любимите си корабийки. Как минава деня на една известна личност като нея? Като Ферари по състезателна писта, светкавично и на най-високи обороти. А като споменахме Ферари, Сабрина си има едно, както и Мазерати, както и още няколко екзотични и екстравагантни марки. As you can see, this is my car. I'm the one that's driving this car. It's a Rolls Royce, and then I love it. But I also like to drive Ferraris. Последната й, или по-скоро предстояща придобивка, несъмнено ще бележи връх в екзотиката. Чисто ново розово Ламборгини, последен модел, което тя специално е поръчала за себе си. Ето това се казва патриотизъм и почитание към националните ценности. Hi, this is Sabrina, and I'm glad you're coming with me to a red carpet event. We're ready to go. I'm just waiting for a friend, and then we're gonna go to the event. You're gonna enjoy that red carpet, this and that. Ready to go to Europe. We have been filming all day. Don't call me Paris, and now we're ready for some fun. So stay tuned, stay with Sabrina, and have fun. Please remember that. Пак във връзка с предаването си, тя бе на снимки и с екзотични кътчета. Във Венецуела й е била нужна огромна охрана. Не защото е била заплашвана от нещо или някого. Тъкмо обратното. Нейната фамилия е един от най-големите работодатели в страната и присъствието й там е посрещнато с огромен интерес от хиляди почитатели и досадни папараци. I'm super excited to be on Nova TV.
And I would like to tell you more what's going on in my life. Of course, my book, Hollywood Confidential, is already released in Bulgaria with information about celebrities, celebrity pets, gossip, news, anything you dream about celebrity pets. Навярно хиляди ще са почитателите и на детската й книжка, озаглавена Nightingale, която тя представи вчера не къде да е, а в самото студио на Марвел в Холивуд. Сабрина бе почетен гост заедно с легендарния Стен Ли, автор на комикси като Spider-Man, Hulk, X-Men. И за финал ще добавим, че Сабрина, на която се приписва романтична връзка с една от най-ярките звезди на Холивуд, ще дойде отново в България следващия месец. He loves when I take him out. Hey, mother, do you like it? You want to say something to the people there? You want to say that we want to go to Bulgaria too? Okay, let's go, mother. Let's go for a ride. It's a beautiful day today, and we're gonna go to Rodeo Drive to do some shopping. We didn't decide what we wanna buy, but we are thinking something extremely extravagant, eccentric. Modern. It's pretty, like it's a pretty champion dog. You can tell, like, so, like, you know, it's a classy little thing. His name is Mozart. What's a boy? Yeah. Mozart, I love that name. Wolfgang Amadeus Mozart. Whoa! Who named him? Culture Symphony is the last name. How did you get him? Well, I raised them. Yeah, but just for myself. You raised the champion. I love that. She raised the champion. So watch for me, Sabrina Parisi Gossip, Sabrina Parisi Lifestyle, Sabrina Parisi Friends, Love Affairs, maybe. So anyway, I'm super happy. Watch for me. I love you guys. Obichanvi. Ciao.